Отново специално да благодарим на организаторите на днешното състезание в Нови Искър. Офроуд клуб Нови Искър 4x4 Екстрим със съветството на район Нови Искър под патронажа на кмета инженер Валентин Котов. Специални благодарности на генералния спонсор Тояга Саунд, лидер в автомобилното звучаване, мултимедиите и навигационните салони, които дават допълнителни награди към първо, второ и трето място. Съответно за първо място мултимедийна система Макрон, за второ място дигитален TV Tuner, за трето DVD Player и съответно от четвърто до 12 място изолационни материали от STP. Също така благодарности на Overcam. Те дават също допълнителни награди. За първо място крик плюс основа за крик, Хайлик, Джек, купите за чанта за аксесуари. На второ място компресор, ремонтен комплект гуми, чанта за аксесуари. На трето място кола за тегляне, дистанционна лебедка.